Значи почвам след... Аз записвам. Чакай. Здравейте, дами и господа. Това е един тъжен клип. Виждате ме. Безкин съм. Но не сме се събрали тук да плачем. Напротив. Слайми. Ето и Максус реве с мен. Това е помощ. Моля ви, СОС. Помогнете на един тъжен геймър. Моля ви, намерете. Тихо е. Намерете скин. Спартанец. Ще подмогнете кариерата на Максус. На мен и на Слайми. На спална, бе. На Слайми. Вижте. Не вижда тъжно за него. Вижда ли? Трябва да ви е жал за Максус, че е толкова глупа. Трябва да ви е за Слайми, че е безработен. И най-гадно, че нямам скин. Затова напишете в коментарите скинове и откъде да ги намеря. И вие ще получите силата да бъдете моите майнаци! Да, Максус вече ме зарядва. Край!